Аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицински университет град Пловдив и днес ще си говорим за комплексо Биформте на марката Principium. Комплексът Principium Биформте е хранителна добавка с витамини от групата Б, предлагана под формата на капсули. Витамините от група Б подпомагат енергийния метаболизъм и правилното функциониране на нервната система. Поради тази причина, допълнителният им прием е особено важен при вегански и вегетариански хранителни режими, защото този тип витамини се срещат предимно в животински продукти. След антибиотична терапия, когато чревната микрофлора, отговорна за производството на част от тези витамини, е нарушена, и след грип и изтощение, както и при стрес, афти и при лечението на херпес зостер, за целия период на лекарственото лечение и за следващия месец. Биформте комплекс се отличава с формула с пълен профил в високи дози от всички витамини от група Б. Съдържа също парааминобензоена киселина и инозитол, които са важни за целостта на клетъчните мембрани. Отварящата се растителна капсула осигурява и алкохолни фосфати, които са полезни за функцията на нервната система. Добавката Биформте комплекс се препоръчва в комбинация с антибиотична терапия за възстановяване след грип и като цяло във всяка ситуация, в която е необходима подкрепа за възстановяване на енергия. За максимална усвояемост го приемайте сутрин на гладно или извън храненият. Наличен е в опаковка от 60 капсули и е подходящ за вегани. Повече информация и линк към продукта ще намерите отдолу.